Леле, кукле, клавир свири. Хайде, другата ръче. Другата ръче тук по-близко. На 2 месеца. Ели свири клавир. Браво, кукле. Първо стиска. Не се смей, не се смей. Браво, маме! Браво, кукле. Браво! Може, маме, си кача ми. Чака да го хвати, не може. Чакай, двете ръчи. Айде, стави маме ръчичките. Two-month-old baby. Левак. Не е левак, не е так. Браво, ми, маме. Айде, маме, ръчичките. Айде, кукла. Айде, ти можеш, маме. Удри, удри. Така, маме. Абе, разбира, ей. Да те ручам, кукла. Се притискам, не можеш ги погоди. Тук. Не, Това стане. Браво! Браво, кукла! И това го гледай, се пак. Ай, това бебе. Сега изблигаме. Ай. Не, че. Нейки е готов, ай. Айде, кажи чао. Браво, бабе. Чао.